предлагам. И пожарна безопасност също са тук. Да приемем следния дневен ред. Първа точка, приемане проекта за споразумение между РЕП на Червен бряг и община Червен бряг за обществения ред и сигурността в общината. Втора точка, приемане проекта на плана на споразумението за обществения ред и сигурността между РЕП на Червен бряг и община Червен бряг. Трета точка, информация от РЕП на Червен бряг за интерактивни карти на престъпността в общината. Като за тази точка ще дадем думата на полицията и четвърта точка разни. Сега, всъщност, ако имате нещо да допълните, може да го предложите към дневния ред. Точка допълнителна към дневния ред. Няма. Това е едно предложение. Да разбираме по-недежния случай, който да бит. Виж, полицай на центъра на Червен бряг. Аз искам коментар да дадеш от началната на упреждане. Всъщност, то вероятно ще има и... Не. Точка разни. Да, в точка разни. Да, добре, приемам. Така, който да се вас с така предложения ред да гласува. Против, въздържали се няма. И тъй като влизаме в дневния ред, давам точка за първа точка на госпожа Дамето Константинова, секретар на комисията, да ви запознае с проекта за споразумението. Проект за споразумение на обществения ред и сигурност за период 2011-2014. Основни насоки на взаимодействие. Първо. Осъществяване на активна дейност с цел установяване причините, условията, способстващи за извършването на престъпленията и нарушенията на реда. Второ. Предотвратяване и разкриване на хулигански прояви, нарушения на реда и увреждане на общинско и частно имущество. Трето. Предотвратяване и разкриване на престъпления и нарушения на реда, свързани с неправилното управление на МПС и ППС на територията на общината. Следващо. Предотвратяване и разкриване на нарушения на реда в и около учебните заведения, находящи на територията на общината. И последно към тези действия, превенция на престъпността с децата и младежи. Конкретни дейности. Това е изграждане на система за видеонаблюдение на територията на община Червен бряг. Засилено полицейско присъствие от общината, в селищата от общината, в които има повишение на ръста на престъпността. Трето. След оценка на пътната обстановка, изграждане на изкуствени неравности, тип лени на полицаи на ключови места, в които има повишен риск за живота и здравето на гражданите, вследствие на настъпване на ПТП, отремонтиране на вече изградени такива неравности и възобновяване на пътната маркировка. Четвърто, превенция на употребата на наркотици и злоупотреба с алкохол от деца и младежи. Пето, разработване и реализиране на програми за превенция на насилието в училище. Шесто, повишаване на контрола над участниците в движението и паркиране в населените места. Механизъм за контрол и отчет. Първо, публичен отчет на кмета на общината и началника на РУП пред Общинския съвет. Второ, публикуване в сайта на общината, отчет на изпълнените дейности. И последно, срок на действие и изменение на споразумението. Това споразумение се сключва до декември 2014 година в съответствие с подписаната програма за взаимодействие между Министерството на вътрешните работи и Националното сдружение на общините в Република България. Изменение и допълнение на споразумението се допуска при промяна на местните потребности за сигурност, смяна на една от страните по споразумението и други важни обстоятелства, чрез подписване на отделни анекси или протоколи, които стават неразделна част от споразумението. Това, колеги, е споразумението, което се предлага на вашето внимание. Червен бряг по години на ректор не е само. Центъра на хората, които живеят в този град, е поставен в по-пролетния летния период.
почти всяка събота и неделя на ни представя натиск от силната музика, която излиза от ресторан Ланс. Аз съм един от хората, които сигурно, ако са ме регистрирали, съм се обаждал много пъти, както лично началничката на полицията. За това, че музиката е много силна, продължава след определения час. 11 вечер, тъй и така нататък. Това тормози населението в централната част на града. След като направих проверка при кмета, това беше преди една година, колко акта има създадено районното управление на МВР, стана скандал вътре в стаята, той разговаря с началника на полиция. Защо? Аз съм бил информиран, че няма направен акт. Аз съм общински съветник и съм дължен. Какво прикриваме с това? И кой тормозиме? И какво създаваме? Това е въпрос, който искам госпожа Петкова, ако е и началник на охранителната полиция да отговори. Правилно, който е заредът в общината да бъде изпълняван. И тези, които си позволяват да го нарушават, да бъдат санкционирани, както е по наредбата, която сме приели. Това споразумение се подпише, но когато не се изпълнява, то е безсмислено. На секретара на комисията Костадинова да ви изчете проекта за плана към споразумението. Всъщност тук вече има и срокове, какво се случва. Аз преди да изчета плана, само ще отворя една скоба, че действително това споразумение е с изпълнение на програмата за взаимодействие, която е подписана между МВР и Националното сдружение на общините. И от тук нататък от нас, вече като общинска администрация и от районно управление на полицията се изисква да направим това споразумение и да маркираме по този начин и как ще си взаимодействим с конкретните цели и съответно с конкретен план. Чета проекта за план на споразумение. Конкретните дейности, заложени в план на споразумение, трябва да бъдат реализирани в рамките на настоящата календарна година, както следва. Първо, до изграждане на системата за видеонаблюдение на територията на община Червен бряг с една скобка при наличие на финансови средства. Срок 31.12.2014, отговорник кмет на общината. Второ, засилено полицейско присъствие в селищата от общината, в които има повишение на ръста на престъпността. Срок ежедневно до края на годината, отговорник районно управление на полицията. Трето, след оценка на пътната обстановка, при необходимост изграждане на изкуствени неравности и плегна от полицаи на ключови места, които има повишен риск на живота, за живота и здравето на гражданите, вследствие на настъпване на пътно-транспортно происшествие, да се отремонтират вече изградените такива неизправности и да се възобнови пътната маркировка. Срок месец юли, отговорни кмет на общината и районно управление на полицията. Четвърто, превенция на употреба на наркотици за употреба с алкохол от деца и младежи. Срок постоянен, отговорни председателя на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Следващо пето, разработване и реализиране на програми за превенция на насилието в училище. Срок месец септември, отговорник началника на полицията и председател на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Шесто, повишаване на контрола на участъчното движението и паркирането в населените места. Срок постоянен, отговорни от началника на районното управление на полицията. Сроковете по сключеното споразумение са на контрол от началника на полицията и кмета на общината. След изтичане на назначените срокове се извършва проверка относно изпълнението на заложените мероприятия, като се изготвя отчет с констатации за степента на изпълнение и причините и условията по влияние евентуално на неизпълнението, ако то не е изпълнено. Това са пет конкретни дейности, които са предвидени в плана и които са достатъчно широки и обхватни,
разбивайки всяка една зона, може би видим неща, които трябва да се направят. Кое е изработил този план, който сега ще подписваме? Това на който е изработил? Самото споразумение и самия план е представен при едно управление на полицията. Това са на тях най-важните неща. Аз не знам вие с какво самочувствие залагате срокове за възстановяване на маркировка и изграждане на такава в червен пряк юли месец, след като на вас ви е ясно, че целият град е разкопан. Как ще спазите този срок? Това ми направи така най-голямо впечатление от това, което ви очаква. Как за един месец, госпожо Костадинова, точно така, и остана ви юни месец, вие ще възстановите маркировката в червен пряк и ще изградите нова, и ще направите и там и легнали полицаи, доколкото разбрах и така нататък. В момента вие задавате едни срокове, които предварително знаете, че няма да ги изпълните. Значи, господин Иванов, пак казах, прави плана не е отворен, а най-годово прочетът, че ако евентуално не се изпълнят в конкретни срокове, в отчета ще бъде написано какви са причините за неизпълнение, а не целият град ще бъде разкопан и е разкопан. Нищо не пречи там, където има възможно да се спази срока, там, където има. Няма възможно да се спази тогава, да се прави тогава, когато има обективна възможност. Значи, внимателно ви слушах, нищо не казахте в момента. За много съжалявам, ти дава трябва нищо не казах. Какво означава, ако има възможност? Значи, след като вие сте администрация, вие трябва най-така точна преценка да направите на състоянието, което е възможно и да сложите едни изпълними, обозрими срокове. Това означава ли, че до края на годината не трябва да правим нищо, защото 15 години се разкопава? Не, означава, просто слагате реални срокове. Примерно, те в момента... Какво предлагат? В момента цялото улично платно е пълно с препятствия. Какво се трябва да видят да се учите да ги... Служете реални срокове, служете октомври месец, примерно. Хубаво ще сложим в рамките. Съобразете се кога свършва проект и след това вече да почва сроковете. Ще сложим октомври месец. Айде, сега искаш ли ти предложа да записвам? Което показва, че вие ще не са записвам само момент само да свършим с Иванов. Иванов свършихте с мен. Не, не, в какъв срок така спори Иванов? Да се съобразят с проекта, кога ще приключи проекта и тогава това са реалните срокове, които могат така да се заложат и което показва познаване на материята, която ние предлагате на внимание. Вероятно приемаме октомври месец. Не знам кога завършва проекта. Декември тогава. Декември, моля ви се, само да предвършим. Декември приема ли са този срок? Добре. Ето, ето сега какво се получава тук, едно разминаване. Това нещо, което го говорим, е ясно и точно. Да се разпише, да се даде на районно управление. Да се консултира с тях. Какви знаци може да се сложат, да не се създава проблем с движението. И вече те да могат спокойно да контролират нещата. Тук общинска администрация трябва да предхожда с един проектов план и ние сега да обсъждаме този проектов план. След като това не е готово, но добавка на това, което колегите казаха, питам. Предвидени ли са средства? Там, където ще се козметични промени и там, където ще се изграждат нови съоръжения. И второ, след като е казан някакъв срок, юли, примерно, има ли време да се проведат конкурси за поръчки? Направя едно разделение. В момента аз присъствам като секретар на комисията. Това, че съм член на общинска администрация, нека да не ни поставя в две различни посоки един срещу друг. Средства за безопасност на движение, за маркировка са заложени, боите вече са закупени, пътните знаци вече са закупени. Остава тук нататък да се асфалтират местата, където трябва да бъдат асфалтирани, да се подобяваме природата. Тук не става проблем само за града, а говорим за цялата населена, за цялата свечна система. Правилка ще се покаже какво е направено и правилка. Ама вземете го като срок, бе. До 15 юли това да бъде направено, има заседание на комисията, да го приемем. Да. Заседанията на комисията са ежемесечни. Значи, приемаме го. Значи, на следващото заседание точно това ще се цитира прецизирания текст. За така съгласни сте, колеги. Така мисля, че е най-добре. Прецизирания сектор, текст. Полицията ви е също. График. На това заведение, младост на центъра, което всеки събота, има някакво празненство.
Хубаво, нека има празници, но не е да тероризира със силата музика хора. Колко акта има създаден? Един ден кмета търси актовете или съответно няма такова нещо. Е, като няма създаден, аз как да го вкарам в общинския съвет, имам право като съветник, да се разглежда и да се отнеме лиценза на тази фирма? С сигнал на гражданин до общината, заведен вътре. Ама аз отивам при него и му казвам, бич, дай ми актове, които полицията направил. Не, вярно, това е вършинския значи, вижте, имате си общински съвет, ако ще бъде такъв сигнал, съветът може да се разгледа самото заведение, на какви данъци са плащат и така нататък, защото общината си може за бизнес. Ако вие създавате, отивате там, виждате, че ние понаехали да са самото постановление. Господин Иванов, вземете за миналата година колко пъти Мирослав Макаве за този ресторан се обадил на дежурни. Значи, звъна на телефоните. 21, 27, 22, 16. Колко пъти Мирослав Макавеев, съберете личния състав, които дават, се обади? Колко пъти Мирослав Макавеев идвал на место? Колко пъти Мирослав Макавеев, мисля, че госпожа Петкова няма да го директно да се ме търси или не? Така ли бе? Така. И като е регистрирано, какво е направено? Кое ме интересува след като ви го създаде? Той трябва да отиде при кмета на общината. Не отива. Не, не отива. Значи протоколът за предупреждение. Да, протоколът е създаден. Но вие създавате протокол сега. Правите протокол, но той не го изпълнява. Не изпълнява това инструкциите, които дава полиция. И продължава. Какво става след това? Какво се прави след това? Пише се. Предупредени са на тази сватба конкретно. Музиката е продължила, за което колегите не са разбрали защо са напуснали района според интерактивната карта, след което, както разбрахме, е продължило и са притеснили гражданите на Червен бряг, е съставен акт. Съставен беше. Продължаваме ли? Да, колко дена съставен. Има ли значение? Има ли краен резултат? Така. Според ЗАМ, предвижда след постигане на административно нарушение срока за съставяне на акта 1 месец, 30 дни. Аз имам едно предложение, с което малко да успокоим аудиторията. Така и така тази комисия се събира веднъж месечно. Какво ни пречи всеки месец в точка разни да разискваме колко са през този месец сигналите за нарушение, колко са протоколите, колко са актовете, колко са наказателните постановления? Да, минавате като информация от страна на полицията. Ами, те също са членове на тази комисия, затова към тази комисия аз просто го предлагам. Че преди 5-6 месеца през нощта едно заведение беше разбито с бухалка. Говорим за Капитолия. Така ли? Така ли беше? Значи, мене това ме тревожи първо като граждани. Нали? Значи, с злом вечерта бие с бухалка тросиш прозорца. Вчера или онеден пред погледа на ваши колеги е набит биш ваш колега, който е с 80% време на нетрудоспособност. Това е инфаркт. Нали, обежда? Така, това политика ли? Когато ти се обаждат на тебе в София, да ти казват, е, помогни! Бившия, помогни на бившия полицай, защото е набит на центъра, ето като сладолет. От Анатолий Ценков. Кой е Анатолий Ценков да раздава правосъдие или Дидо Ганчев да троши прозорците на това нещо? Знаете ли какво говорят, госпожо Петкова? Той бил Дидо Ганчев спонсор на МВР. Приключихте ли? Да. Аз искам по тия два случая да чуя вашето мнение. Със заповед на министъра на вътрешните работи няма вече спонсорство за МВР. Така. Всеки може да разказва каквото иска. Да. За Капитолията имаше образувано досъдебно производство, материалите са внесени в прокуратурата и от тук нататък тя се произнася по кой член на това лице ще бъде повдигнато обвинение и дали ще бъдат внесени в съда. Знаете, че се стига до споразумение, доколкото знам изхода от това досъдебно споразумение. Вторият въпрос ще ви отговори колегата, защото е бил на работа, аз не съм била за въпросния случай.
Значи, този случай става на понеделник на 26-ти. Аз не бях в Реброто, когато... Извинявайте, може ли на микрофон, защото изобщо не се чува? Да, бях в Реброто, когато господин Дановски дойде и заяви, дори имало колеги, веднага заведен сигнал, оказва му съдействие, вкараме до болницата си, но бъде извършен преглед и се извършва проверка. Считам, че може би до евентуално най-много до края на седмицата ще бъде приключено. Един въпрос към вас. Кога беше съведен сигнал? Същата вечер, това е станало в 16 часа. Още в момента, в който господин Дановски обезнава в РПЛ-то. Или на другия ден в 10 часа. Значи, дежурният веднага му разпечата бланка да си напише сигнал по този повод. Това ме интересува. Веднага на момент. Знам номера 292. Дори доколкото знам, той нещо е отказал, му пожелава да отиде да се прегледа, но подаден е сигнал, няма проблем. Колегите са написали до канал по случая, има си правила за изисквания, които се спазват от нас. Това ме интересува. Дори гражданинът да желая да подаде сигнал в такъв случай, колегата, който е посетил, си изготвя до канал и се завежда тя. Значи, определени хора, говоря съвсем човешки, ако не сте, този си позволява да набие ли кой си на центъра, он не си позволява да натроши на центъра на Търва. Може да стане тенденция, което е страшно. Значи, червен бряг, ми го казвам, аз съм общински съветник от 90-та. В най-тежките години за полицията, това е Бутвенския град, ние се умяхме да запазим този град. Тук нямаше натиск от страна на СИКове, на висове, на корони и на най-различни идиоти. Нямаме навик. Може би сме познали за изискателно за това. Но сме съборили за това. Имало е случаи, когато аз заплашвам, че сме разстреляни. От висъчи. Тук, когато са противопоставят на това. И тук не е политика. Когато имаш позиция, госпожо Петкова, когато си изразяваш позицията, когато говориш с факти, това не е политика. Ние искаме да живеем нормално. Аз също, може би, за което и да върфарат, не мога да кажа, спираме права. Ей, отказвам го тук пред всички. Мирослав Макавеев прави нарушение. И утре. И какво да го правим? Да, кажете, кажете, не само това. Друго, какво правим? Правилата. Ако говорим за правилата, много от вас не спазват правилата. Да, да, аз се оказвам, да. И си носа отговорност, оказвам, че се върхова. Много от вас драстично нарушават правилата за безопасност на движение, няма да бъда груба. Да. Разбирате, че това е един наистина неприятен инцидент. Ние не можем да се позволим до всеки един човек да сложим по един полицай. Е, да сложим по един полицай. Тук вече... Просто инцидентът е станал, ние сме започнали. Сезирали сме се, извършва се проверка. Така както актовете ходят до кмета, да се вкара в плана сигналите и протоколите да ходят до кмета, не да идват при нас да ги разглеждаме тази комисия, а ние ще контролираме дали кмета е съобразно наредбата, взима отношение за дадено сигнал. Чакай сега. Вижте, така е, колегите могат да съставят и констативен протокол. Но добре, там има 4 свидетела, т.е. фактически 4 лица се подписват. То, което се става протокол, е поне 3 свидетели. Въпросът е със свидетелите. Нали, искаме всички да сезираме и да сме нали, в как са законността и така нататък, както си е. Така че добре, окей, няма проблем, аз служителите си контролирам по тази линия, но това ме е. Добре, колеги, приемаме това предложение логично. Да, побройте колко сигнали, колко протоколи, колко актове от полицията, както да. Това значи на следващото съвещание, ще очакваме от вас и колко наказателни постановления и колко настановления. И констативните протоколи вече, констативните протоколи вече се изпращат на общината. Тях може да ги праща. Да, аз като прочета каквото писах. Значи всеки месец на всяко заседание да се разглежда въпроса за спазване на наредба номер 1 в частта опазване на тишината, като се представя справка колко... Но защо само тишината? Всички директности трябва да се знаят в тази комисия. Добре. Дали кучите правят по наредба номер 1? Съгласна съм по наредба номер 1. Колко сигнала, колко констативни протокола, колко актове и съответно колко наказания.
наказателни постановления за съставени през предишния период, т.е. през предишния месец. Това съм записала. И само една забележка да направя, в това време сътрудничество все пак да изпадне в положение. Разбира се, от наша страна се е чисто технически проблем, да се каже, да изпадне в положение, защото хората да не могат да направят една статус, все пак ние трябва да го преценим. Дальше пишете си. Проблема е следния. Има РИОС. Ако изпълнителната власт не отиде и се видят колко са допустимите децибели и се купи един уред, който може да се замерва в това, това нещо може да стане. Трябва да е уред, който да е прият, чието данни ще бъдат прияти от съда. И в събота и в неделя, в 2 часа, тора на дул музика, 2 до 4 също. Така, там има малки деца, има стари хора. И хората да си прави каквото иска. Има и полни хора. Сега, ако няма да вършим работа, му кажете, това е безсмислено. И то град хората да знаят, че това е съположението, че седите на музиката, ще ви тормози така. Вижте, не говорим за лична музика, говорим за тържество. А за събота и за неделя, за празнични дни, няма ли удължено работното време? До 11. Ето този ресторант е до 12, да. Ама не, добре, до 11 трябва да стоим. Аз също живея в центъра и съм се обаждал, например, пък за другото заведение и те са отивали и спирали са музиката в един час. Аз съм се обаждал за полицията за Ракутано. Да те сега Ракутано вече нещо заглъбнаха. Нямат работа. Нямат работа, да. Там съм се обаждал. Там е парели. Като пропадам. Колеги, не пречи да сигнализираме и да държи сметка за това. Иванов, заповядай. Ние за пореден път дискутираме една така много важна тема, свързана с, аз го казвам, звуковия терор, който се налага на нашите съграждани. Дали ще е от музика, дали ще е от мотори, от какво да е. И там е стигнал, че действително аз вече в един момент се отчаях и въпроса го поставям така съвсем инцидентно, когато се събере, закупих и ритъма на разглеждане на въпроса по точно по тая причина. Най-вероятно госпожа Петкова е правилна за едно, че всички нарушаваме правилата. Аз се радвам тя, ако намери някъде ангели, такива, които са безгрешени и правят само добрини и никой не нарушава правилата. Всички сме виновни, за да се стигне до тук. Но не мога да се съгласа с... така ще влезна в хипотезата на господин Иванов, която разви, че действително трябва да има сигнал, за да отреагира полицията и конкретния случай, който го разискваме. Има си чисто и човешка норма, има си действително и закон. Конкретния случай за тази събота и неделя, когато беше сватбата, действително нещата бяха непоносими. Аз съм убеден, че дори в вашето учреждение, където работи, дежурният е чувал тази музика, защото аз същата вечер по един или друг повод се намирах точно в този район. То действително беше непоносимо. Една така много неблагозвучна музика, то ти стърже в мозъка. Аз живея също така в центъра, когато работи болеш и оттам се чува музиката, но нещо по-приятно. То не те дразни така, както те дразни. Не случайно започна това с чисто човешкия смисъл на нещата, чисто човешките правила. Ако е една нормална музика, ако действително те така не увеличават музиката, едва ли ще има такава реакция в центъра. Много сватби са правят от неделя, но този ден, някой ден, то беше нещо непоносимо. И от тук нататък въпросът или по-скоро хипотезата, която развиваме, защо полицията няма да вземе отношение, ако няма сигнал? Наредбата, която ние сме приели едно, наредба номер 1, пише, че действително отговорно за спазване на обществения ред на полицията и в случая конкретно инспектората. Значи полицията, ако действително, когато ти направи впечатление на силна музика, тя е точно в правомощите си, тя има ресурса, тя има инструмента, който да въздейства и да им направи така по-остра забележка, защото това е в интерес на гражданите на обществото. Ако действително това беше нещо по-нормално, никой нямаше да има този отзвук. Аз съм убеден в това. И мисля, че трябва да се обединим около така идеята това да е един инцидентен случай и просто повече да не се повтаря. Защото аз мисля, че вие ще имате подкрепата и на общинския съвет, ако вземете някакви по-крути мерки, смисъл,
тази музика да се спре, да се прекъсне от обществото. Никой не е така длъжен да слуша тая музика и изобщо да му се нарушава спокойствието в един почивен ден. И мисля, че трябва да се обединим някакви такива правила. Защото аз ви казвам, действително години наред, не става въпрос само за Петкова, и тук това 3 или 4 началника се смениха. Поставаше се въпроса с тези мотори, какви ли не казуси изпаднахме, какви ли не комични ситуации да се стигне до там, че някой да ми обяснява, че това е било техническа характеристика на превозното средство, да работи шумно, едва ли не така да дразни околните. Има действително някои неща, които по-трудно се постигат, но за тази цяло трябва постоянство. И трябва да има една стиковка между общинския съвет и вас, за да се постигне тези резултати. Значи, конкретно случая, както ви казвам, когато става въпрос за някакво обичайно тържество, свързано с нашето обичайно случая, както е слабата, аз как си не възприемам. Имате на предвид, че всяка една слаба, като отидат полицаите да направят проверка, без да имат някакво законно основание, което е. Ами в случая те имат, доколкото се запознах с Наредба номер 1 на общината и доколкото съм говорил с хора от общината, слава, за да се направи по-докъсно, се иска разрешение от общината. Не. Значи текста е конкретен. И звучи апробно. Изобщо нямат право на нарушение. 11-11, 2-2. Това е текст. Значи и пред това положение, да ви обясня, дори да отидат колегите и да констатират нарушението и да напишат как самата музика няма как да я спрат. Лично. Втори, трети... Не, тогава се създава реда. Това е ваш проблем. Има вас. Властта е за това. Казах ли, проблемът под това линия е решен. Интерактивната карта с престъпността. Нека набързо да ни запознае Иванов с нея. Миналата година се изготвя по дирекции в съответните сектори оперативен анализ, карта на престъпността за всяка една територия на всяка нора било. От началото на тази година имаме разпореждане, тая карта се предоставя и на кмета на съответната община, така че аз съм предоставил в една папка от началото на годината до настоящия момент, последната интерактивна карта, която е за април месец. Значи, картите идват последващо, т.е. изтича съответния месец, в края на началото на следващия месец идва картата от предходния, в която са подразделени по населени места, по часовена денонощие, съответно денонощието е разбито на 3 периода, от 7 сутринта до 6 вечерта, от 6 до 12 вечерта и от 12 до 7 сутринта. Това са тия трите часови диапазона, в които се отчитат измененията в криминогенната обстановка и, така да се каже, количество престъпления по населени места. Съобразно новите насоки на работа на полицията, по тази интерактивна карта, която се изпраща всеки месец във всички РПУ-та, се изготвя план за разстановка на силите и средствата с цел противодействие на така наречената битова престъпност. Тоест, съобразяваме разстановката на силите и средствата с данните за престъпленията на съответната територия на общината и на съответните населени места. И в този часови диапазон, и в този район, където има най-много престъпления, преимуществено там се насища с патрулни полицаи. Предполагам, че вие се знаете, най-много, най-често се извършват престъпления в тази част на денонощието, така че предимно вечер патрула задължително изпълнява това, което е разпоредено и изготвения план по тази интерактивна карта. Значи, тя, всекак да ви покажа, представлява нещо от този род. Община Червен бряг с населените места в общината, включително и Койнаре, и селата, нали, в район Койнаре, като за дадения часови диапазон, в даденото населено место, с едни цифрички са показани колко престъпления са извършени за месеца. В случая, нали, последната разбивка е за месец април. Значи тук това е общата разбивка от 1 април до 30 април на територията на... Дали започнаха да ни дават между другото една скоба да отворя тук, сега последния месец ни пращат направо за цялата дирекция. Тоест включва Плевен и съседните РПУ-та, като се започне там първо, второ и нататък всяко едно РПУ, какво изменение има в престъпленията. Сега ще ви
кажа конкретно за Червен брег. Момент, само не аз мога да... Не, за... Да се мога да намеца. Ето сега, например, за този период, както казах, 1 април, 30 април, на територията на Червен бряг, примерно само за града, има извършени 30 престъпления, регистрирани в оперативен анализ. В Рудци 7, в Радомирци 7, Ракита 2, Ресарец 1, Горник 1, Чуманковци 1, Коенаре 5, Глава 3, Телиш 1. И съответно следват на тия карти си има една таблица с разбивка за престъпленията, по вид, извършител, адрес и на базата на тия разбивки с адреси на даденото населено място, на което се намира дадената къща, където е извършено престъплението, се прави всеки месец ежемесечно, се планира дейността и се изготвя всеки месец нов план за разстановка на силите и средства. И по този план работят колегите. Разпоредено ни е наистина този план, който се прави да се спазва без никакви изключения. Тоест, без изключения имам предвид, че когато колегите са полити активната карта и има нещо от рода на нарушение на нощната тишина, ОДЧ-то първо трябва да се допита до някои от началниците дали да ги извади от маршрута, защото идват вече на проверка директно от дирекцията в София, Локална дирекция национална полиция, и ако дойдат и ги хванат, че са извън маршрута, става проблем. Искам да ви кажа, че през 2013 година са били регистрирани 228 престъпления, говоря, период 1 януари 28 май. 2014 са 152 или отчитаме 33% намаление на престъпността. Ще ви кажа колко е разкриваемостта. 2013 е била 23%, сега е 31%. Мисля, че тая точка и тези факти са по-важни от това, което до сега се опитвахме да се обясняваме. Колко пъти удариха кадал към това нещо? Задавате ли си въпроса, какво правим ние? Знам, че търпите загуби. Извършителите ги хващаме два пъти. Като джипа им в карт и още една жигула стоя дълго време пред районното. Да. Просто прокуратурата не поиска да им вземе мярка за неотклонение на тези лица и да са в ареста. Беше ми отказано. Затова изпратих материалите в окръжна прокуратура. Не бях съгласна тези лица да са на свобода, защото те ще търсят начини, а т.е. пак ще извършат престъпления, за да си набавят средства, за да платят на адвокати и се въртим в един омагьосан кръг. Беше отказано. Нямало достатъчно предпоставки да се иска задържането на тия лица. И затова те и сега са на свобода. Ама това лошо има ли в фактите, казва се? Ами преценете сам. Ами вижте, ще ви кажа вече. Това е демокрация. Което е хубаво повече. Защото това, което ви казвате в общинския съвет. Вие какво мислите, че общинския съвет ние сме представители от различни партии? Разбирате ли? Ако всеки един от нас или се обединиме, и то общински съвет с подпис и изпратим до главния прокурор, знаете ли, че тая прокуратура ще го прави това? Няма. Айде сега, ако те го направят един път и това нещо, както тая ще събира това нещо и се казва това, айде да видим и дали. Аз ще го кажа как беше позърната комисия. Решават да закрият позърната комисия. Какво направи общински съвет? Единодушно. Всички гласували. Независимо кой е дал предложение. Възстановили са позърната. Възстановили са. Е, това е. Това е представителният орган. Той не е за подценяване. И всеки един, който от нас си мисли, че може и директно, и директно да го командва, да го манипулира, жестоко се лъже, днес ще мине, утре не може. Е, това. Айде да каже полицията, общинския съвет, тя каквото искала, помогнала ли е, застанала ли е за тези? Абсолютно. Никога не съм отричала помощта на община Червен бряг.
Независимо от кои партии сте. Независимо от кои партии сте. За мен всички вие сте еднакви. Вие сте обществеността на този град. И ние търсим вашата подкрепа и съдействие. Искам да ви кажа, че това положение за нас не е по-малко обидно. Освен на вас като собственик на търговска фирма. Моите служители 2 дена и 2 нощи в дъжд са дегнали тези извършители, за да ги задържат. Бяха целите в кала, автомобилите бяха целите в кала. Ако има ефективна съдебна система, всичко ще бъде наред. Само че го няма. И за това се търгува хората, че резултата е 0. Какво да си приказваме, колко ще сега загубихме си времето всичките съдебни? Значи да ли знаете, че в закона всеки съдия и прокурор по досъдебно производство взима решенията по вътрешно убеждение? Е, това... Знаете, че още аз пак се обаждам от